като Георги Одем, няма да се представя какво беше. Едно движение до горе, до Свети Георги. Едни слизат, други се качват. Глъчка, викани, смехове, какво ли нещеш? На Георги Одем, когато целият град ходеше на посещение в това манастирче. Но това място беше едно от любимите места на сливенци. От Георги Одем до Димитровден, като на Георги Одем ставаше така храмов празник, събираха се много хора и се празнуваше. Това е пътят, който сега води към Бърмука или както е известен на Сливнали, връх Свети Георги. Мястото е трудно проходимо, асфалтът е разбит, на места по пътя има свлачища. Всичко е обрасло в дървета и храсти. По всичко се вижда, че мястото не се посещава от дълго време. Когато започнахме работа по филма, мислихме, че сравнително лесно ще намерим информация за това кой, кога и с какви средства е построил параклиса Свети Георги. Но ударихме на камък. Мненията, които намерихме, бяха малко и по мнение на специалисти несигурни. В Държавен архив Сливен със съдействието на Илияна Тамахкярова открихме следния текст. Преди няколко дни черквата със своите настоятелства прие като дар от специалния досегашен комитет построение при Аязмото Свети Георги храм, заедно с принадлежащите нему постройки около Аязмото. Украсения бърмук с тия постройки в едната част става нов черковен имот. Информацията е взета от юбилейната книга на катедралата Свети Димитър в Сливен, издадена през 1931 година по случай 100 годишнината от съграждането на храма. Според Илияна Тамахкярова не може да се разчита на достоверността на текста. Във фонда на Сливенската метрополия, съдържащ информация за всички документи, протоколи, писма, бюджети, отчети и други, от 1876 до 1948 не намерихме сигурни сведения за параклиса Свети Георги, дарен на църквата. Не открихме документ, в който точно да са посочени датата и имената на дарителите. Безрезултатни се оказаха и опитите ни да намерим повече информация и в историческия музей. Според сливенски археолози, преди векове на това място е имало множество църкви. Този факт му донася името Малката Света гора. И това е всичко. Повече информация сред документите на Сливенския исторически музей не бе открита. Не намерихме много за това кой и кога е построил параклиса Свети Георги и сградите около него, но за сметка на това не са никак малко хората, които все още си спомнят за неговото славно минало. С художника Димитър Кавръков се срещнахме най-напред. Независимо от неговата преклонна възраст, спомените му за връх Свети Георги оживяха пред нашата камера. Манастирчето беше една малка постройчета, която като традиция всички сливенци по Георги Одем ходеха там. На поклонение, може да се каже. И за пръв път влизах в тази църквичка и то по любопитство да видя на баща ми, че имал дадени там икони с подписа му даже, да ги видя по ние. Както Свети Анна беше, както Свети Мина се възстанови върху основите на стара църквичка. И тук предполагам да е имало такова нещо. По Георги Одем няма да се представя какво беше. Едно движение до горе, до Свети Георги. Едни слизат, други се качват. Глъчка, викани. Смехове, какво ли нещеш? И тук там и гледаш, някой се спрели, отворили нещо за ядени, седнали, едат, пият, докато се качат догоре. Само едно малко изворче имаше, с много по-малко вода, разбира се, което се използваше за пиене и то с
опашка от хора, които искат да вземат малко водичка да пият. Последствие тези места се раздвижаха и стана и се изгради голям ресторант. Чудесен ресторант, трябва да ви кажа. С градината му, с навесите му, с зеленината, фонтан даже бяха направили. Не знам откъде бяха взели тази вода. Но последствие се занемари и нито и помен не остана впоследствие. Как се обяснявате разрушаването? Едно, че съвсем друго впечатление имат хората вече към тези мероприятия, които са били в миналото. Разрушава се, използват се материали от тук там и се разваля всичко, което е направено по него време. Щом имаме такава традиция на Свети Георги, да се качваме горе и да празнуваме, има нужда. Има нужда да се направи нещо, за да се покаже, че действително имало нещо тук. Параклевче, основа ли, традиции най-вече, да може да се продължи това движение до горе до Свети Георги. Няма да казваме да се качим на Бармука, ами да се качим на Свети Георги. Винаги това е било. Срещнахме се и с един от свещениците, служили в Параклиса през 80-те години. Служи всеки четвъртък. От Гергьовден до Димитровден, като на Гергьовден ставаше така храмов празник. Събирах се много хора и се празнуваше. Разкажете църквата, защо е построена точно там? Предполага се, че е имало манастир. Тук от историята знаем, че малката с това гора била в Сливен, имало около 40 манастира. Предполага се, че е имало и там манастир. Следствие, което следствие е разрушен, е останало този параклис. Това, което аз заварих, беше параклиса. Имаше едно сервизно помещение и една вила с 4 стаи, евентуално за поклонници. Пазеше се от пазачите, които охраняваха тази почивната база, която почиваха децата. Зимно време не се служи там, защото е така малко отстранено, студено е. Впечатлението ми е, че се посещаваше така от много сливнали. Беше една прилична църква, чистичка, иконите бяха от къвръкови, така нарисувани, имаха стойност, която впоследствие се изкраде. Как се обяснявате разрухата, разрушението на църквата и постройките около нея? Зведо ми опадък на нравите. И тогава не бяха на ниво, но след това вече ясно пролича какви сме в същност. Продължи се до тази разруха, даже и сега в момента не знам точно какво е хода съм преди 2 години. Може и повече са. Но не е и за гледане. Ако трябва да търсим нечия отговорност? Би трябвало целия град да я търсим от хората. Не знам кой мога да се наеме да отговаря. Те как протичаха службите на Гергьовден? Като всички тържествени служби, служиха по 2 свещеници. Беше пълно така с народ. Идваха, вземаха си язма там от водата, замиваха се, някой си я носиха вкъщи. Въобще така се... Видиш се един така религиозен живот. Но за съжаление сега тези неща не се получават, защото всичко е изкрадено, разрушено. Това е една пустиня в момента. Зададохме се въпроса, не носи ли църквата известна вина за разрухата. Отговор потърсихме при Вълкан Янев, секретар на Метрополията. Не знам в какъв смисъл можем ние да носим вина, след като вие знаете, че там в района на парка Свети Георги бяха разрушени сгради като лагера, ученическия лагер, ресторанта, механата бяха разрушени, така че тези разрушителите, те не се съобразяват с собственика на имота, те рушаха в уния години наред. Тъй, че
Не виждам каква вина ние може да имаме за това, че Параклиса беше разрушен. Вината е на цялото сливенско общество, което допусна разрушаването на този Параклис. Вие как се обяснявате това, че десетилетия мястото е било поддържано, а изведнъж едва ли не за години то така се разрушава? Как ще го обяснявам? Действително, място беше поддържано. Това беше едно от най-любимите места на Слив, нали? Аз си спомням години наред, на първа пролет, почти целият град се изнасяше горе на Свети Георги. Събота и неделя там беше пълно от хора, млади, стари, на средна възраст и така нататък. Сега ние сме свидетели в последните 10 години на тоталното разрушение в България и естествено разрушиха и църквата. Аз трябва да ви кажа, че не само Параклиса Свети Георги, няма църква в Сливенска епархия, която да не е похитена, да не е ограбена, да не е украдена и така нататък. Всъщност, може би църквата я боли най-много за случилото се, но няма да коментираме. В съседство с Параклиса е имало изгради, от които вече съвсем нищо не е останало. Тук е бил детски лагер. Тук е бил ресторантския комплекс Манастирчето. Със строителството на ресторанта се е занимавал Иван Алексиев. Бях директор на Здрава храна, тогавашното предприятие, и започна строителството на ресторант Манастира, ресторант Воденицата на Сливенските бани и на Карандила във връзка с 100 годишната от хайдуството и по-точно от рождения ден на Хаджи Димитър. Също се организира, направя един временен ресторант за тържествата. И в срок до август месец бяха тържествата. Ресторанта беше построен с лятна градина, с много хубава и дърворезба, и орнаменти, каменна чешма, бяла. Архитектът беше Методи Тотев. И сега си архитект Методи Тотев, Сливналия, Кореняк. И това е. Ресторант Манастирчето беше построен, за да видите сега, че от него нищо не е останало. Много, много посещано беше. Манастира си работеше. Там се услужваха и литургии от Сливенския владика. Преди Юники, който е сега. В съседство преди манастира беше детски лагер, школа и през лято се ползваше от училищата като детски лагер. И много посещаемо беше. Тази обстановка там с Боровата гора, с ресторанта, манастира, просто беше като един отдушник на Слив, нали? И на най-вече на тези, които бяха от Кумлук. Там си ходеха непрекъснато, имаше деца, игри, просто си беше като парк. Парк, той сега си парк и беше си парк, но за хората. Кога започва разрушаването? Кои години? Ами след демокрацията. След като дойде демокрацията, 89-та, 90-та, 91-та година, споменаха ми, че от манастира, който стоите, нищо не е останало. Не повярвах най-напред, но след това мисля да отида да видя какво е. Казаха ми, че няма смисъл и не отидах. Създадаха се просто условия за безстопанственост, за грабеж, пладнешки, посред пладни. Вие сега, ако обърнете очи нагоре към манастира, ще видите към Бармука, Баира, ще видите пътеките. Как се слича гората и през дена. Как се запали преди години, се запали и колко пъти се пали Боровата гора. И всичко това е пред очите на управляващите в Сливен. Независимо от това, кой цвят и кой управлявах. Създадаха се условия за безстопанственост, за кражби, за грабежи, за нещо, което просто нямам дума. Еми, много е трудно да се поеме вината.
защото би трябвало да има отговорност. Би трябвало да има отговорност, а няма кой да я поеме. Никой не е виновен, никой не е видял, не е разбрал. Всичко си е било законно и правилно. Управляващите си действали законно. Тези, които са грабили скрито, не са знае, няма факти, няма доказателства. И по липса на доказателства няма кой да се търси отговори. Разговаряхме и с Николай Султанов, който от 1991 до 1995 година е бил председател на Комисията по образование, култура и религия. Господин Султанов, разкажете ни за вашето детство и за спомените ви, свързани с Свети Георги. Аз съм роден на улица Войнишка, която е отклонение от Великокняжеска, което отива към входа на парка и алеята, по която се отива до манастирчето, до Свети Георги. На някакви си 20 на метра от това отклонение беше дядовата ми къща. И там съм прекарал ранното си детство, от което имам спомени преди всичко на Гергьовден, когато целият град ходеше на посещение в това манастирче. Повечето мъже носеха на раменете си агнета, на които рокцата бяха облепени с златен варак, окичени с венчета и т.н. Въобще това беше един в истинския смисъл на думата всенароден празник. И въобще мястото, наречено Свети Георгия, защото хората, вижте и наскоба да сложи, хората даже целия този баир вместо Бармук го наричаха Свети Георги. Но това място беше едно от любимите места на сливенци. И млади, и стари непрекъснато ходяха там. Учениците едва ли не всяка седмица бяха там на излети. Така Свети Георги беше просто част от града, част от градския живот. За съжаление, с годините тази традиция да се ходи там с агнет, да се изслуша службата, която се правеше в параклиса, а той беше голям параклис, той беше почти църква. За съжаление, тази традиция постепенно затихваше. След това, някъде през годините между 66 до към 70-та, пък и малко по-късно, отново се възвърна тази традиция да се ходи просто на това място. Тогава беше направен и асфалтирания път, който обикаляше просто през Памук, там до Памуковата воденица, и след това от другата страна слизаше и се сливаше с Аблановския път. Бяха направени и стълбите с електрическо осветление. Добре е да споменем, че справи на тогашните ръководители, че са намерили средства, намерили са начин това нещо да бъде направено. С това място са свързани не само мои спомени. Всеки сливналия от уния години има чудесни спомени от Свети Георги. Но, за съжаление, сега едва ли някой ходи там, тъй като и ресторанта манастирчето, и тази сграда на детската градина, и параклиса, просто ги няма. Неведнъж е обсъждан този проблем, не само в комисията, но и в общинския съвет.
Кмета също беше причастен към тогавашния кмет. И полицаи ходиха да пазят и да правят, но вижте какво, храм от полиция не се пази. Храма се пази преди всичко от това, че хората би трябвало да гледат на него като на някакво свято, на някакво по-особено място. В интерес на истината, трябва да си признаеме, българите някак си почти изцяло загубихме обществената си дисциплина. Сега, друг въпрос е, по какви причини сме я имали преди 10-15 години. Причините може да не са били много хубави, но така или иначе обществената ни дисциплина беше по-добра. Може да ни е била налагана, може нещо друго да е било. Но така или иначе тя съществуваше. След това започна едно голямо рухване на тази обществена дисциплина. Аз не мога да си представя, примерно, да не ходим далеч, примерно в една Гърция, някой да посегне на храм под каквато и да било форма, дори от тези малки параклисчета, колонки, които са по пътищата. Ами представете си, в Турция някой да посегне на джамия. Това ще бъде страшна работа и такава обществена нетърпимост ще има към тези работи. Защо у нас стана така, че едва ли има църква, на която да ни е посегнато, едва ли има някакво свято място, включително и надгробните паметници, да не са разбивани, да не са крадени букви и изпочупени снимки и какво ли не. Много, много сме изостанали в тази област. Просто в това отношение дори и деваците, може би, почитат повече своите свещени предмети, там тотеми и разни други, отколкото ние правим. Краят, по мнението на нашите събеседници, настъпва в началото на 90-те години с идването на демокрацията. Предлагаме ви да видите кадри, които Тодор Терезиев е записал преди почти 10 години. Виждате и сега какво е останало. Какво ли ще бъде след още 10 години?
Господин Терзиев, идеята да бъде направен филм, посветен на параклиса Свети Георгия, е ваша. Какви чувства ви обземат пред тази картина? Наистина, картината е покъртителна, както всички виждате. Аз идвам 9 години след като заснех онези уникални кадри. Казвам уникални не заради някакви художествени качества, но просто защото съм единствения, който е заснел това разграбване и разрушаване на този свят параклис за Сливна Лии. И наистина е отчаиващо всичко, което се вижда. За съжаление. Помните ли параклиса преди неговото разрушаване? Не, аз не съм от Сливен. Съпругата ми е от стар сливенски род и съм слушал много за това място, какво е било за всички сливнали, когато се зададе Георгиовден, какви празници са ставали тук. Само се спомням, че параклиса беше абсолютно обновен, изтегнат, тук въобще с целия комплекс. И тук е големия парадокс, че по време на комунизма, нали, са постарали да направят нещо и да го стегнат, а пък в първите години на демократичното развитие се допусна, нали, под носа на града да се извърши този вандалски акт. Това наистина много ме озадачава. През всичките тези 9 години съм се чудил защо се допусна това нещо. Подозирах и някакви интереси. Знаете каква беше практиката, нали, нещо за да се обесцени, се оставаше да бъде разграбено. Но до ден днешен нищо ново не се е появило тук, така че просто все още не доумявам каква беше причината да се допусне това разграбване. Аз не знам дали трябва да се търси някаква персонална вина. Тогава, нали, като човек, който е ангажиран с обществените проблеми, се помъчих да сигнализирам където трябва, и в метрополията ходях, и в общината. За съжаление, навсякъде вдигаха ръце. Сигурно от вашите интервюта с тези хора, които бяха тогава на такива възлови позиции, става ясно каква е била причината. Аз пак се радвам, че общо взето тази постройка изглежда нещо е проговорило в хората, че църква така не се събаря. Може да бъде спасена. Да, и е позапазена общо взето като конструкция. Може би с малко усилие може да се възстанови наново. Аз, понеже, както ви казах, не съм идвал 9 години, откакто заснех онзи филм, и очаквах, че всичко е изравнено с земята, но все пак има нещо останало. Не намерихме отговор на въпросите, които се зададохме. Филмът нямаше това за цел. Няма и да правим коментар на това, което видяхме, чухме. Накрая искаме да ви предложим този надпис. Виждате от кога датира. От 1934 година. Кадрите са заснети от Тодор Терзиев през 1993 година. В наши дни е останал само паметникът. Плочата с надписа е разбита. Кадрите са уникални. Искаме те да бъдат заключения на филма. Искаме всички вие, нашите зрители, да се замислите.